Медицината е науката, която е основна част от нашата еволюция. Инстинкта за оцеляване е водещ в стремежа ни към здраве. Кои са най-известните лечители и какво стига до нас от техните разбирания и открития? Как е била организирана медицинската помощ по време на сраженията на империята? На тези и още въпроси ще отговорим само в История на медицината по Code Health TV.